unuë jasë këpët të pakë. Идват момчета.
база ъгъла, далечния. Ако искаш, изчистихме ги. Ела насам, ела напред. Он е ъгъл паза аз, давайте напред вие. Аз паза вляво, вие гледайте напред и дясно. Средното и после лявото. Нали можело? Не ме мезеха от тук. Нали мога? Нали можем от тук? Престана. Мисля да минам, отстрани. А, вече ми так мисля, развикли се, че да какво става. Да. Аре някой наш няма ли да дойде, бе? Някой червен да дойде! Напред, смело! Ето тук зад нас, зад шахтите точно, зад са.
обхед. Обид минава, обид минава. Само един остана, взех трима или четирима, не знам, ама взех и рестартирах там наши. Имаш съмнение, че е рикошет, може ли да мълчиш?